Здравейте, приятели! Отново сте с мен, адвокат Антон Стоянов. Днес първо искам да започна с това, че в брой 70 на Държавен вестник вече е обнародван за закона за въвеждане на еврото в България като парична единица. Честно да ви кажа, не съм го чел. Така на прима виста съм погледнал тук оттам, което не е много добре, защото човек, за да изказва мнение, трябва да е подготвен. Но трябва да ви кажа, че едно нещо, така както казах на пръв поглед, ми направи впечатление, че в допълнителните разпоредби и се изменя това, че навсякъде във всички други закони, свързани с новоприетия закон за въвеждане на еврото, се изменя БНБ. Било като абревиатура, било като цялостно, като фраза, а именно Българска народна банка, като се заменя с компетентният орган по член еди си кой. Казах ви, че не съм чел в подробности закона. Тоест, вече няма да има такова нещо като Българска народна банка. Ще има компетентният орган, т.е. отиваме на пряко подчинение на Европейската Централна банка. За хубаво ли е, за лошо ли е, ще видим. Живот и здраве. Но да ни е честит новия закон, така да се каже, в кръга на шегата. А сега вече към един частен случай, който днес възникна във връзка с една моя клиентка. Бяха идвали още на времето с майка си, там да й прехвърлят едни идеални части от един тристаен апартамент. В момента разбрах, че майката е починала. Тя остава със собственик на наследствения тристаен апартамент с сестра си, като сестра има 3/8, а моята клиентка има 5/8. Разговаряли са да уредят доброволно, мирно, кротко, така да се каже, нещата, като сестра й се е съгласила да си продаде идеалните части на моята клиентка. Последствие, след няколко дни се оказва, че може би под влияние на други събития или лица не иска да продава. Даже я казва, ще продам на друг, но не и на теб. Вече нещата стават много на лична основа явно. Въпросът на клиентката ми беше дали може по някакъв начин да накара сестра си да й продаде, т.е. тя да й изкупи частта. Няма как да стане доброволно, значи това е доброволна тази процедура, тъй като трябва да има съгласие между страните. Когато едната страна не иска да продава, няма как да я накарате да продаде. Възниква вече после въпроса, ами може ли сестра ми да си продаде тези нейни 3/8 идеални части от апартамента на друго лице, без да го предложи на мен? По принцип, по закона за собствеността, член 33, съсобственика може да продаде своята част от недвижим имот на трето лице, като представи пред нотариуса съответните доказателства, че е предложил на другите съсобственици тази идеална част, която иска да продаде, като декларира с нарочна декларация, нотариално заверена, съответно в същата, че условията, при които ще продава и цената, при които ще продава, са същите, на които е предложено на съсобствениците. Така е, съгласно член 33. Но
тук вече има заобикалянето на закона. Това важи само при продажба. При никакви други разпоредителни сделки. Тоест, съсобственика може свободно, без да уведомява и без да предлага на другия съсобственик, в случая моята клиентка, да дари, да направи замяна, да извърши други разпоредителни действия със своята идеална част. И какво се получава? По принцип закона казва, че трябва да се предложи, но сестрата на моята клиентка може да е намерила някакъв купувач за добра цена и просто ще му дари някакви идеални части, квадратни метри, след което това лице, третото, ще стане също съсобственик, а когато се извършват разпореждане, покупко-продажа между съсобственици, не е длъжно да се уведомяват другия или другите съсобственици. Тоест, те ще отидат при нотариуса, сестрата на клиентката ми ще, примерно да речем хипотетично има 40 квадрата, от тях ще прехвърли 2-3 квадрата на третото лице като дарение, а останалите, да речем там 37-8 квадрата, ще ги извърши с друг нотариален акт, вече във вид на покупко-продажба. И по този начин ще заобиколят закона, правната норма на член 33 от закона за собствеността и съответно клиентката ми беше много недоволна от това нещо, но това е законодателството ни. Така са предвидили още много отдавна да бъде така. И за сега не се вижда някаква промяна в тази насока. Благодаря ви, че ми изслушахте. Дано да съм бил полезен поне с мъничко и поне на един човек. Бъдете живи и здрави. Моето кредо е закон и справедливост. Живи и здрави. До скоро.